Какво става, хора? Здравейте, хора. Част втора. И този път сме решили... Знаете ли какво да направим? Ще играем на камък, ножица, хартия с шамари. С шамари. Ужас. Това момче ще яде много шамари. И хора, нека да започваме. И хора, както виждате, вече сме готови. Ще започваме и почваме. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре, аз съм първи. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде, аз съм пак. Добре. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. О, трети път съм аз. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Четвърти път. Искам да ви кажа едно нещо, че шамарите няма да бъдат чак толкова силни, колкото да се зачервят бузите и... Не, сериозно. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Най-накрая. Най-накрая. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде. Чакай, аз не те ударих от хората. Айде. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ай, стига, бе! Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Бая, ще ударим че трябва. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ай, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Оба, чай, аз загледах ключ. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ох, ужас. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Бати, ти само ми галеш бузата. Еми, какво направи? Не искам да ти причинявам болка, бе. Аз пак искам. Камък, ножица, хартия. Последна игра. Раз, два, три. Чакай, пак ще гледах ключа. Чай да бе само колко минути. 2 минути и 20. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. камък, ножица, хартия, раз, два, три. Фак. Ти само ми галеш бузата. Ами чек, аз не искам да ти причинявам Аз пак болка. искам. Аре, давай, Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде. Мама. Аз така ли ти го удрям, бе? Ето това е леко. Дай, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, имам имунитет майка ми колкото ме е била. Чакай, аз не играя. И аз камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре. Добре, последна игра, този път наистина играем. И после ще се питам някакви въпроси, има още една минута. Дай, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица. Удря. Се Се ударим сега по един път двамата, да. Едно, две, три. Така, хора, Георгия, първо задай ми въпрос. Добре, какъв въпрос? Я ти ми задай. На колко години си бил, като си фанал първото гадже? 8. Се питайте. И аз същия въпрос, на колко години си бил? Никога не съм имал гадже. Никога не съм имал гадже. Верно. Да, кажи. Имаш ли брат или сестра? Брат имам. Ти какво имаш, брат? Сестра. Кой харесваш повече, футбол или баскетбол? И двете наравно, не мога да кажа. Ти? Баскетбол. Добре. Хора, смятаме това да е за този клип. В смисъл, това вече е края. Да, това е втората част, първата Това беше е в края. И хора, ще се видим някой път. Другия път. Не. Сега може да става малко тъмно. Ще се видим някой път. И хора, бай-бай.